Говорят низините. А, низините го е. Ма където и по телевизията ли го да? Моля. Не разбрах той за низините. Кой го казал, че говорят низините? По телевизията ли викам давали нещо? А, не. Това са... Това са стихове от някой наш приятел, някога са писали стихове. Чевиков ли беше, от кой беше, не се спомням, някой беше внимание, внимание, говорят низините и т.н. Добре, ти като каза Чевиков, те нали на времето, Чевиков ли беше това от Русе, дето го съдиха? Да. Жерминал, да. Жерминал Чевиков. Аз Чевиков съм ходил даже един път. Бех изселен и оттам отидох в това, намери го. Абе, човека се малко по-разтревожи, като размечен съм от местото, дето бех изселен. Отидох там. Памая колиша чекна. А вие имахте ли връзка иначе? Нали те са били няколко момчета? Там, къде са ги осъдили, на този Жерминал и още май един човек е бил с него. Имаха ли нещо още с вас? Жерминал го спаси някаква холандка ли беше, къде се беше оженил за нея. И там имаше цял дипломатически въпрос. А той вече се беше оженил за нея? Та се измъкна от България, Жерминал. Но мисълта ми, въпросът ми беше, вие имахте ли нещо общо с тях, като организация? Е, като организация сега, аз тогава бех и съдена в организация, федерацията си беше в България, ние сме били винаги нелегални, разбираш ли, имаше групи тук там аз, където аз поддържах списал. Поддържах връзка най-много в това, този край, от София до кулата до това. Да. В това края поддържах това и затова ми беше интересно, защо този Зябков взе една цяла документация, която посочва много неща. Ами, какво беше? Щеше да разказваш. Вчера, като се тръгвах, стана дума за тази местност, где сте правили събор, как се казваше, тя в книгата има, ако искаш и сега ще го изровя. А където са ви забранили събора, дето ще тя остане като бъде? Сега, айде да ти разкажа за това събор. Това беше нашата буздужа, този събор. Сако Иван, този Сако Иван Сети, който беха осъдени, след време наши приятели от Брезничко, единият се казваше Васарман Асенов Минев, другия беше взех да забравям. Карай, не е толкова важно. Така е. Забира се приятели и казват на тази местност там. Гигинския манастир, където е Китка, местност са Китка. Всека година в предпоследната неделя на август ще правим един събор там, че се събираме да се приказваме с тях. А това заради Сако Иванците, дето тогава са ги описали? Защо точно предпоследната неделя на август? Ами, тогава са убити на електрическия стол в това, в Америка. Какви е? Да, в техна чест тия наши хора. Да, единия беше Атанас Сенев, Васарман Асенов и кой беше друг, и третия
не мога да се седна, но трима души решават всяка година да идват на това место и да доведат по някой приятел друг. И по този начин се образува един вид като събор, разбираш се, там идват. И аз се спомням един път, защото преди 9-ти това пращаха по един полицай там, да смутим. А след това 46-та годината болшевиките го забраниха, но тогава, когато беше разрешен събора, който никой не се интересуваше да го забранява, правихме литературно-музикална програма, където младежи от различните села изнасяха по нещо. Да си спомням, качих се на, както казах, на трибуната да декламирам на Хейндре стихотворената. На едно място се казва «Проклят да е Бога», не знам какво е направил, «Проклят да е царя» и т.н. И полицая там, казвам един полицай ме там, яда тук момче, аз тръгнах към него и тия нашия приятел го заодихолиха да му обясняват кой е Хайде, кой е това. И аз през това време се мучнах из тълпата и изчезнах. Така че това ми е спомена от този събор. И леко по леко това... Много хора ли имаш? Много хора. Леко по леко този събор стана, как да е, някакси традиционен. Всички младежи от Пернишко, под наше влияние, които беха от Пернишко, Брезнишко и Радомирско там. Така че водехме и да пропаганда, за да увеличаваме от всяка година присъствието на повече хора. Така че по едно време се получи просто поляните там около манастира почерняваха от младежи, от хора, от групи. След 1945 година поканихме и разните ремсови организации с това. Фактически се даде само една организация от кое село беше там, едно Брезнишко село. И другите не дойде никой. На следващата година, 46-та, също поканихме тези онези, освен нашата организация, които бяха. А то иначе всеки можеше да се отиде на събора, всеки ще ни е канен, но тя си яде пи там. Да, добре, ама никой не даде друг, освен нашите групи от тук от там. 46-та година и с тази група, която бех, аз под една слива се гласихме да нощуваме. И ето Киелин се показал там и аз не го познавах. До мен е един приятел, вика, това е Кариол Колисти, управител на Радомир. Как да е? Вика, абе, защо, момчета, защо тук, вика, бе, манастира, вика, толкова стаи, свободни, това, ново. Абе, вика, ние сме, аз му казвам, вика, ми е по традиция, викам, си идвам под това дърво, викам да си нашуваме. Ама вие казвам, нали сте против традициите? Ами викам, против традиции, само против лошите традиции, викам. А хубавите традиции поддържаме. Може да поддържаш и ти. Традиции са различни, нали? И хубави, и лоши. Така че ние сме за хубавите традиции, така разделихме. Нищо. Като се разсъмна, гледам на пейката пред манастира, наредени една редица авжи с всички такова. И понеже бях чест
гост на това, на полицейските участъци. Познах много от тех, че са ченгета, направили се на Алджин. Ама ти вече са ги познаваш, защото сте развеждали по участъците. Абе, преди това ги познаваш. Бех чест гост на това. Ама още от преди 9-ти? Преди 9-ти. И преди, след 9-ти. Тоест, това става след 9-ти сега. Да, да, да. Това става 46-та година, през месец август. И... как те... направим впечатление, викам тия нещо са запланували. Отидохме до чешмата там, аз, Цеца Джерманова и един приятел от софийската група, ама не мога да се сета как се казваше от той. Отидохме до чешмата, погледахме ги и те ни погледаха нас. Върнахме се и се готвихме вече да правим закуска, както каза, а право за разливане си играехме на геврех, на нещо друго, вижте, така, просто някакви игри. И ето отива до Втаса, този областен управят ли беше околище, да бил областен май от Радомир. И казва, забранявам конференцията, която ще правите днес, искате да правите днес. Викам, това е събор, бе, каква конференция, викам, бе. Ето, каним ви и вас на трапеза, на това. Не! Забранявам, никакво. Точно по това време, почерне от младежи от всички страни, идват вече. И той нарежда да се махаме от там, да се това. И сега, първо мисля да направим някаква съпротива. Обаче какво дойде едно момче, Кирша се казваше, и вика под гората, под манастира, има повече от един взвод въоръжени милиционери. Викам, ясно, няма начин да се оказва съпротива, както казват. И... А ти сигурен ли си, че имало един взвод въоръжени милиционери? Сигурен ли си, че не го е излагал ТОС? Не са го пратили да кажеш така, да го оплаши? По-силно и по-ясно, ей! Викам, сигурен ли си, че наистина ги е имало тия милиционери или само са го накарали да го изложи той момче? Абе, какво бе това? Наше момче, Наше момче. Кирш, тук е къде живееш. Да, бе. Как да е? И сега... като се подгъдахме, свече кой да се върне, кой откъде е, така нареждат от хористия. И по едно време дойде друг един, околист казва, разреши да правите закуската. Да правим закуската. А наш момчета е как под заповед ще правим закуска? Няма ли да правим закуска? Така че това, което искаха вече да правим закуска и да си пак правим. Викам, айде, изпъта някъде, като се тръпнем в обратна посока. Така че тогава ни развалиха нашата бузлужа. Това беше това. И просто откъде биха дошли групите си, връщаха обратно. Интересно ми беше, че имаше много големи групи от две села, от Бегоновци, около 100 души беха. И от нашето село Косача беха около 100 души. И имаше по 20-30 души от много села и много хора дойдоха там. А не бяха всички тия анархисти? Всякакви хора имаха? Ето, например, в моето село, около нас гравираха всичките.
Ага. Всички младежи. Все едно, като ги привличаше нещо към нас, разбираш. И тия, които беха анархисти, и тия, които не беха анархисти, всички беха с нас, когато правихме някакво мероприятие. Например, в село се правеше сурвокарски групи, правиха се разни други неща, които ни афиширахме като дело на читалището се. Mm-hmm. И имахме влияние, разбираш, в това. Макар в села, където имаше по един-двама анархисти, около тех имаше много симпатизанти, които гравитираха около. Тук имаше едно село Велковци. Целата младеж беше с нас, в моето село, пак целата младеж. Така че влиянието на анархистите по това време беше много, много голема. И сега по тази 46-та година, както казвам, болшевиките нанесоха един удар срещу нашето движение, по-спечено смисъл, с разтуряне на събора там и по други такива начини.